Сега студиото на Реално са Диел Бакали от Прищина, от Косово. Добре дошъл. И Иван Иванов от Пирот. Добър ден. От Сърбия. И двамата сте студенти тук в Американския университет в Благоевград. Международни отношения завършвате, т.е. би трябвало да се интересувате от политика. И затова за нас е интересно да чуем вашият коментар. Иван, ти си от Пирот, от Сърбия. Да, аз не съм сърбин и не мога да говоря в името на сръбския народ, но все пак съм много добре запознат какво става в Сърбия, много добре запознат с мненията, които са доминантни по тази позиция. Аз не съм сърбин и не мога да говоря в името на сръбския народ. Аз не съм сърбин. Аз не съм сърбин. Аз не съм сърбин. Ти лично какво си спомняш от 1999 година? Че моите ме правят в Димитровград или Цари Брод, защото е близо до България и знаеха, че няма да има бомбардировки. Това... Сърбия, за съжаление, битката за Косово според мен вече е загубила. И няма много шанс в преговорите, които предстоят.